Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Днес за първи път след повече от месец учениците до четвърти клас се връщат в училище. Родителите имат право да заявят, че предпочитат децата им да продължат да учат дистанционно. До сега около 700 деца по желание на техните родители остават вкъщи. Детските градини и яслите също ще отворят при строги противоепидемични мерки и контрол при приема. Ресторантите и нехранителните магазини за сега остават затворени до 31 януари, когато изтича последното удължаване на извънредната епидемична обстановка в страната. Втората пратка от ваксините на Pfizer и BioNTech се очаква да пристигне днес у нас. 25 000 дози ще бъдат разпределени за хората от първата фаза за имунизация. Медицински лица, стоматолози, фармацевти и помощен медицински персонал. Планът на Министерството на здравеопазването е тази фаза да приключи до края на януари. Първите 9750 ваксини на Pfizer и BioNTech пристигнаха на 26 декември и до сега 4739 души са се ваксинирали. 171 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Това означава, че 6,4% от направените 2660 теста са положителни. 4689 души са в болница, от които 453 се намират в интензивни отделения. Излекувани са 944 пациенти, 34 души са починали. Въпреки намаляването на случаите, след затягането на мерките срещу коронавируса, едва след изтичане на първата работна седмица на новата година, може да се обсъжда промяна, заяви министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов на последния за миналата година брифинг на щаба. Гърция съобщи за 4 случая на новия по-заразен вид на коронавирус, открит първо в Великобритания. Заразените са пристигнали наскоро от острова и в момента са под карантина. Новият щам е по-заразен от първия COVID-19, открит в Китай преди година. Трета разновидност на коронавируса беше открита за първи път наскоро в Република Южна Африка. От неделя Гърция затегна мерките срещу разпространението на заразата за една седмица. Затварят фризьорските салони и книжарниците, които работеха в дните около Коледа. Страната започна имунизация срещу патогена миналата седмица. До сега в Гърция има над 140 заразени и почти 5000 смъртни случая. Великобритания, първа в света, започва вакцинация с препарата на Оксфорд AstraZeneca в опит да ускори имунизационната програма срещу коронавируса. Над 500 000 дози от вакцината са готови за употреба от днес. Надеждите са за овладяване на инфекцията и евентуално вдигане на рестрикциите, но премиерът Борис Джонсън вече предупреди, че може да се наложи краткосрочно затягане на мерките. Шести ден подред островът регистрира над 50 000 нови случая за денонощие. Британските власти планират увеличаване от 21 дни на 12 седмици времето между първата и втората доза на ваксината с цел повече хора с имунен отговор на патогена. Инжекцията на Оксфорд беше одобрена на острова в края на декември. За разлика от ваксината на Pfizer, тя се съхранява в нормален фризер, по-лесна е за дистрибуция и е по-евтина. Великобритания осигурява 100 милиона дози, достатъчни за почти цялото население. 80-годишната демократка от Калифорния Нанси Пелоси бе преизбрана за председател на Камарата на представителите. Това стана на първото заседание на 117-я конгрес на Съединените щати, излъчен на изборите през ноември. То се проведе на фона на заплахи от сенатори и републиканци да гласуват против утвърждаването на резултатите от вота за президент. Нанси Пелоси ще ръководи най-крехкото мнозинство в Долната камара от две десетилетия. Самата тя беше преизбрана с мнозинство от 27 гласа. На изборите през ноември демократите загубиха 11 места. Все още не е ясно кой ще контролира горната камара. Това ще се реши във вторник на два балотажа за сенат в Джорджия. Междувременно президентът Доналд Тръмп е притискал щатския секретар на Джорджия да намери близо 12 000 гласа за отмяна на изборните резултати. Става ясно от аудиозапис, публикуван от Вашингтон Пост.
У нас от днес градския транспорт в София. В София контрольорите ще могат да глобяват и няма да продават билети от 1,60 лв. Само такива за нередовни пътници от 30 лева. Шофьорите също няма да продават билети. От Центъра за градска мобилност призовават хората да се снабдят с карта или билет предварително. От всички каси на центъра и метрото ще работят. Нови граници на зелената зона в столицата от днес. Платеното паркиране ще обхване и кварталите Яворов и Иван Вазов. До сега имаше възможност за винетки за 3 автомобила. Сега се ограничават до 2 коли на домакинство. Новост при издаването на винетен стикер е, че трябва технически преглед. И още нещо важно. Работното време и на синия зона, и на зелената зона в събота ще започва от 10, а не както до сега от 8:30 и ще приключва в 18 часа. И още е полезна информация за пътуващите в страната. Движението между 60 и 62 км на магистрала Тракия в посока Бургас ще бъде затваряно поетапно в изпреварващата лента и ще се извършва в активната заради освежаване на пътната маркировка. Карайте внимателно и по автомагистрала Струма при пътен възел Зелен дол има авария на електропреносната мрежа. Движението се регулира с пътни знаци. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Остана да разберем и какво време ни очаква в началото на годината. Сега от Павлета, добро утро. Добро утро. Определено дъждът ще бъде акцент в прогнозите през цялата седмица. За днес има издадено предупреждение от първа и втора степен за значителни количества. Подробностите следват сега.